И така, дами и господа, време е да обявим победителя в класацията на 10-те най-добри банкови продукта. На първо място е Първа инвестиционна банка с разплащателна сметка Optima. Аз се плащам всички сметки с нея. Достъп до пълния размер на средствата. Има 3% лихва и мога да получа до 5 работни заплати като кредит. О, даже не пращат SMS. Когато става въпрос за най-удобната, най-изгодната и най-гъвкава разплащателна сметка, това е Optima на Първа инвестиционна банка. Optima. Въпрос на сметка.